имахме много добри разговори с БСП. Това, което се разбрахме, е, че ще използваме вече изработената програма като основа за разговорите от тук нататък. Единственото условие, което ние поставихме, е да сме сигурни, че има работещо антикорупционно мнозинство в парламента, което да се докаже, като по време на преговорите се приеме закона за КПКОНПИ и се избере господин Рашков за шеф на Комисията за противодействие на корупцията. От тук нататък БСП водят разговорите с всички останали партньори и ще ни държат информирани. Благодаря. Господин Василев, не сме обсъждали кой да е премиер или каквито и да е постове, структура, състав на Министерски съвет. Първо трябва да видим, че има работещо парламентарно мнозинство против корупцията. Това е въпрос на мандатоносителя, как ще се сглоби мнозинство, така че да бъде прият закона за КПКОНПИ и да бъде избран господин Рашков за ръководител на тази комисия. Готов ли сте да предложите премиери от вашата политическа сила? Това трябва да бъде обсъдено с изпълнителния националния съвет на Продължаваме промяната, когато стигнем до този момент. За момента не сме там. Господин Василев, по думите на Георги... Извинете, не чух. Не сме обсъждали варианти. Господин Василев, по думите на Георги Свиленски, днес в Победнете го е заявил, Георги Свиленски, че в тази програма, която вие визирате, е заложена възстановяване на отношенията с Русия и преговори с Газпром. Как ще... Това не бяха ли червени линии за вас? Ние и в момента имаме договор с Газпром, който Газпром не изпълнява. Ако Газпром започне да изпълнява договора, това, разбира се, трябва да бъде обсъдено от състав на Министерски съвет. А господин... Да. Нотата да се изтегли. Отношенията с Руската федерация и към ден днешен също не са прекъснати. Има руско посолство в София и българско посолство в Москва. Благодаря ви.